Здравейте, здравейте! Радвам се да ви видя. Неделя е, 1 април, което накара доста хора, като обявих стрима всъщност сутринта, да попитат дали това не е 1 априлска шега. И замислям се, че може би щеше да е яко да бъде. Май е късно. Anyway, всеки случай имам най-якото комьюнити на света, защото ето аз съм ви раздал мечове, което означава, че мога ми пускате ботове. И вместо, примерно, ми пуснете вюботове, както правят повечето хора, не, да не казвам имена, те си знаят кои са, вместо да ми пуснете вюботове, да имам, примерно, 300 зрители, е така, сте ми пуснали бот, който ми помага да стоя хидратиран. Разбирате ли? Е така, супер яко, аз още предния път го видях и седях и се чуех откъде е дошло това, проверих и установих, че всъщност хората с мечовете могат да пускат ботове. И реално, някой ми е пуснал бот, който ми казва, че съм стримал от еди колко си време, следователно трябва да съм пил еди какво си количество течности за това време. Сега, това ме накара да се замисля по-рано, като го видях да се пуска бота. И, добре, в смисъл, колко трябва да си забил в изобщо стрима си, нали, в играта и в това, което правиш, че да забравиш да пиеш най-малкото вода. Аз винаги, знаете, почвам с кафе, винаги си държа водичката до мене и да, в смисъл, жаден си, е така, ама лигата е живот, следователно няма да пиеш, е така, ще ти прегори устата вече, ще ти пресъхне гърлото, няма да можеш да говориш, обаче лигата. Аз така си го представям и пак не мога да си го обясна. Наистина ли има такива хора, които не биха пили вода, защото 300 АПМ им е по-важно. Anyway, така, what's up with the hairy style man? Мързи ме се избръсна, човек. Толкова ме мързи, че направо е боли от мързел. Реално машинката е заредена, машинката е за бръсене. Това, което съм си поставил като цел е да си държа само брадата така мръсна, обрасла и главата гола, само че ме мързи, откровено мързи ме. Тук се посветих на един хилядолетен мързел последните няколко дни и основно съм играл Far Cry 5. Между другото. Като спрях само заради стрима и след стрима пак ще го продължа. Други работи правих също. Правих мусака. Нещо друго имах да казвам. Нещо друго. На триъгълници съм бил, казвате. Това е по принцип технически невъзможно по мои знания, защото не знам за триъгълни пиксели и за триъгълно енкодване. Би трябвало да е окей. Качеството, защото е също като предния път. Мога да кача битрейта до 6000. В YouTube чата никой нищо не е писал в YouTube чата. Хора, пишете ми. Пишете ми в YouTube чата да ви видя, че сте живи. Един, добре, кой е в Twitch? Белчо, Drag Golf, Edge Crusher 8, 9, 12, 30 и 1. Electrical Skateboard, Flame, Flame 15, Joda Testicle. Оф, Джота Шакаве, мен. Кали Рапа, Мелина 10-19-91, някога известна като Мелина Кана Кариди. Сега, какво стана с този акаунт? Или си го прекръстила? И аз да си го смениш обратно, че мен побърква така. Наско Николов, Руелки, Садаки 7, Слави 398, Слитър 88, Stay Hydrated, Бот, здравей, благодаря ти, Ботче, което така държи да ми казва, че играя твърде много и трябва пия вода. Простак, Валисимо, Баракуда 008, който току-що получи меч. И Лимбър Кракъл. Така. Днес празник за мен, казва Садаки. Измих си чините, които стоят от 2 месеца и тавите, които стоят от 3 месеца. Вау! Вау! Садаки, братле! Следващия път, когато имаш такива неща в мивката, просто звънни ми. В смисъл, звънни ми, пиши ми, аз ще звънна от твое име, нали, на рекордите на Гинес. King Кецио пише от YouTube, че е жив. Благодаря ти, човек. Благодаря ти. Да не забравиш да пиеш вода. Няма. Спокойно. Така. YouTube чата рядко ще видиш някой да пише. Те само гледат на по-хубавото. На по-хубавото място. Anyway. Валисимо БГ се опита да ме излъжи за 1 април, че няма да има стрим. Той тръгнал стрима и ти питаш, да, както и да е.
Простак плюс едно. Какво е написал Простак, че му даваш плюс едно? Я да видим, да видим, да видим. Оп, аха. 86 FPS, 6K bitrate or bust. За 60 FPS, 6K bitrate ще е малко. Тръст ми. Добре. Тогава ще има квадрати и навали си му на 4K телевизора ще е проблем. Така, не е за Гинеса, си е за гражданска защита. Е, не човек. Добре, добре. Не, наистина нещо друго щях да ви казвам и забравих. Беше важно и съм си мислял, че е било важно и го забравих. Тюх! Няма значение. Значи, щом съм го забрал, не е било чак толкова важно, колкото съм си мислял. Във всеки случай, днес ще играем Stalker. Stalker, Shadow of Chernobyl, е първата игра в една поредица от три официални игри, които неофициално са Destina. Като неофициално са Destina, защото има едно дебело мод комьюнити, което е голям фен на тая игра, което се състои предимно от руснаци. И тази игра се води трудна. Тя е трудна. Аз ще играя на Beginner, както играх в, по време на теста сутринта, защото като станах и си направих кафе, първата ми работа беше да инсталирам и настроя Stalker, да се уверя, че ще върви и че, и че ще го хване OBS-а, защото се оказа, че там ще има малко, ще да има малко проблеми иначе. Но пробвах да го пусна, да подсъкам малко и понеже аз никога не съм го играл, признавам си, откакто съм го купил, това е първият път, в който го пускам сутринта и пуснах го на Beginner и ми изцепиха задника. И после прочетох го в интернет някакви работи и установих, че тази игра наистина е трудна и наистина е мислена да е реалистична. Но, да ви кажа за какво става въпрос. Ние сме един печага, който се озовава в зоната. Зоната е някакво място в или около Чернобил, което пък е мястото, където се помещава една електроцентрала, ядрена електроцентрала, която избухва. Това е доста фамозен случай, ако не сте чували за това, не прочетете малко. Макар че се съмнявам някои от хората, които гледат на живо в момента да не знаят за какво става въпрос. Изпуснах блокажа, ами той е влязал след като съм минал през Бъто. Здравейте на всички, които се присъединили след като съм прочел имената на хората в чата. Зоната в София. Зоната в София е там, където обитава джонката. Доколкото ми е известно, зона е 5. Добре, чай сега. Зоната, добре. Така... Сега, каква ни е точно целта, абсолютно не съм сигурен, не разбрах съвсем, освен май да разберем who the fuck сме ние. Иначе, има един филм, руски, който се казва Stalker. Забележете произношението. В който става проза за една така зона, в която има една стая и там има едни аномалии. Тая зона като цяло влияе по някакви различни начини на хората и затова има специални хора, сталкери, които се обучават едни други през поколенията да превеждат хора до тази стая, защото ако стигнеш до стаята, по принцип си изпълняваш желание. Това е филма Сталкер, който е руски филм от време ОНО и по който има книга. Противно на общите схващания, не филма е по книгата, а книгата е адаптация и допълнение на филма. Там не става въпрос за Чернобил обаче, няма нищо общо с Чернобил, няма нищо общо с радиация, няма нищо общо с мутанти и е малко тип руско sci-fi, съветско руско sci-fi, което не знам доколко ви говори, но като цяло е супер яко филмче. Ако не сте го гледали и не... нямате против черно-бели бавни филми от някога, хубаво е да го препоръчвам ви го, аз му се кефя. Този Stalker няма общо с филма Stalker, няма общо с книгата Stalker, освен някои наименования на някои неща и най-общата концепция. Тук зоната е преместена в Чернобил в Украйна, има няколко такива
групи, които се боричкат едни с други, за едни артефакти, които се намират в тая зона и в общи линии след малко ще видим каква е цялата идея. Хитмен в Русия. Не, не е хитмен в Русия. Точно това е работата. Пуска играта, играта! Амдидо пикник край пътя на братя Строгацки преди филма. Оф! Тук не става просто за пикник край пътя, братле. Става просто за whatever. Няма да спорим. То е малко объркано и за мен. Каквото съм прочел, ви го споделих. И каквото знам. Сега, време е да видим играта. Прословутата игра. Която прословута игра ни блокира всякаквите шорткъти на OBS-а и това е чудесно. Тук, уви, ще е малко шумно в началото на логата, защото единственият начин, който намерих да намаля звука, силата на звука, беше от самата игра. И не съм сигурен доколко съм успял. Мисъл, пуснал съм на макс. Това е полезно, не го бях видял по-рано. На всеки случай това е главното меню и тук мисля, че исках да променя нещо. Не, не исках, променил съм го. Намалил съм звука, така че ако ви е силно, моля ви се кажете ми, ако ви е слабо, също ми кажете, за да го поправим. За да поправим тая неправда. 30 FPS си е най-спредидо. Благодаря. Благодаря. New Game No Life. А, всъщност аз съм си мислил, че е бигинър, то било новис. Окей, чат. Ще ви оставя да изберете колко точно ще страдаме. Защото мен ме убиха буквално на първата мисия 3 пъти. На новис. На Stalker ще ме убият 10 пъти. На ветеран ще гледате до края на стрима как ме убиват на първата мисия. Изберете си трудност. Новис, Stalker или ветеран. За мастър изобщо не си и помислям. Master or Bust? Избери бек. Добре, окей. Ветеран казва Judgment, окей. Сталкер казва Мани. Играй новис, иначе ти размажат задника от бой. Добре, хората казват новис. Масово. Щадят ме. Знаят, че аз съм нуб. Че не съм като тях про на тази игра. Че не съм изкарал едно добро количество време от живота си, в което съм крещял чеки бреки срещу монитора. Трудност. Някъде където ти е приятно. Казах закривай. Здравеят, хижане. Радвам се да те видя. Като майка коза малкото си. Пак заповядай, хижане, макар че не съм сигурен какво визираш в случая. Окей, видяхме катастрофиращ автомобил и в бурна нощ. И тук виждаме типичен руски младеж с дебел шлифер и нещо, което прилича на пушка Драгунов, модифицирана на гърба, който тича към разбирия се автомобил, който се оказва камион пикап. Прочита гениалния въпрос на Валисимо, който ме разсмя. Дидо, понеже не обичаш да правиш ревюта и да даваш оценките, питам най-чисто сърдечно. Ако чуеш далечния зов на кварталната гугутка, мусаката колко картофа би нарязал от 1 до 10? А, Путин! This one seems to be alive. Путин като млад. Яко. Здравей на Биг Бак Фе. Let's go and see what value Sidorovich will put on your head.
Вали си му 7 картоф. Това не е драгунов, това е къса пушка, виж и дебелината на цевта, това е нещо странно. Аз това казах, модифициран. It's got the mark. Well, you know the drill. Leave him on this the... This is a live one. Bullshit. You are lying. Let the zone take me if I am. Put it here. Нарязал Путин ли в мусаката? Не, лут ли си? Как ще нареже Путин? После нали ще ме нарежат 40 нинджи. I think... For this one... I can give you. Ой, ние сме този пич. So marked one, I saved you. And I'm not going to pretend I did it to win favors upstairs. You do some jobs for me, and we're even. Besides, keeping you busy might be a good way to deal with your amnesia. And I'll see what I can find out about your problem. I don't give a shit why you want to find this Strela guy. I mind my own business. If you want, the choice is yours. Either I brainwash you like I usually do with all the rookies, or I treat you like a real... Окей, ние сме маркирания, който е не, този пич, който видяхме с татуировката Сталкер на ръката, или Сталкер. Който има очевидно PDA, което е вече нещо, което не съществува май. Откакто има смартфон и няма PDA. Но като цяло това бяха такива джобни компютри, които са прототипи на смартфоните, съвременните, и бяха с цък-цък. Да, добре. Та на PDA-то на нашия печага пише, че трябва да убие някой си стрелок. Така че очевидно това ни е дългосрочната цел. Ние сме руки и сме от група самотници, единаци. Така пише и на търговеца, само че аз в случая аз съм търговеца, май като гледам как съм разположил камерата. Добре. Така, той предлага да ни третира или като олигофрени, т.е. като абсолютни рукита, т.е. начинаещи, и да ни обясни какво всичко, защото не помним абсолютно нищо. Буквално I don't remember crap, мога да кажем. Не помня лайна. Яко, или просто да му кажем дай ни мисия. Понеже съм бот, понеже съм нуб на тая игра, ще му кажа, че не помня лайна. Мисля, че не си спомням нищо. This is your personal PDA. This useful device will help you survive in the zone. And if you do die, others will know where and how. Just kidding. Here, let me remind you how to use it. Your tasks can be found in the first section of the PDA. Most tasks have buttons which allow you to access additional information on the task. Remember, each new task is automatically shown on your mini-map. Moving on. The second section on the PDA is the map. Buttons above the map allow you to zoom in and out. You can also center the map on yourself, and what else? I'm sure you'll work it out. It's not very complicated. The PDA also has a contact section. Блокич много бързо, The contact section contains a list of stalkers within 50 meters of you. You can see a brief description, rank, group allegiance, and probable attitude towards you here. Remember that while you're neutral, the way other stalkers feel towards you depends on you alone. Note how someone's attitude towards you changes. Добре, това нищо... Got a job for you, marked one. I want you to find a stalker called Nimble. He was carrying some very important information. He disappeared somewhere near the bridge. Find him. Dead or alive, I don't care. I need the flash drive with the info. Visit Wolf from the local camp and ask him. He certainly knows where that guy can be. Добре. Обясниха ни накратко, че имаме PDA, което сега въпрос е как се
вади. Сега ще проверя, за съм сигурен. Къде мап? Да, окей. Трябва да са 5 бутона, разбира се. Но, имаме си PDA с подробен лог и всякакви разговори, които сме вадили, провеждали, пардон, чакайте, че малко... Бле. Добре, и ни дадоха първата ни задача, която е... Чакай се, а? What? Окей. Да фуя, бе. И ни дадоха първата ни задача, която ето тази... Този квест, целия, който по някаква причина ни дава абсолютно всичките обжективи ни показва. Защото това са всичките обжективи на квеста. На мисията. Последователно. Говори с Луф. Отиваме, говорим с Луф. Той е там. Срещни се с хората на Луф, което е следващия обжектив. Уби бандитите, което е третия обжектив и на който не ме спукаха от бой. И до там съм стигал, но това са последователно трите обжектива. Да фак, бе, защо? Защо бихте спълнали така всичките обжективи на някаква мисия, при условие, че те са последователни, а не са конкурентни? Това е супер странно дизайнерско решение. Anyway. Дидо, няма нищо по-яко от оригинала. Не те разбирам. За Far Cry ли става въпрос? Защото вече някой е успял да го кракне. Еми, въпрос на време беше. Вече са по-бързи с новото деново, с кракването му, така че нормално. Тия цифрички под телефона ми се взриви, бати, от нотификации, какво се случи. Anyway, тия цифрички под мерника съм ги включил и сега осъзнавам, че е малко тъпо. Всъщност не съм сигурен доколко е тъпо. Ама показват разстоянието до това, което гледам. До тази ограда там примерно са 18 метра. До този стълб са 55. До планината в далечината са 260 и няколко. До къщата са 21. Което е полезно от гледна точка на това, че абсолютно всяко нещо си има рейндж. Т.е. има си обхват. И съответно някакъв пистолет, примерно, ако има обхват 20 метра и аз се опитвам да оцеля някой, който ето там, ще ми е ясно, че няма да го оцеля. Това е малко читърско ми се струва, но поне съм нуб, ще го ползвам за сега. Ако ви дразни много или ако аз почна да се дразна, ще го махна. XXX Posse Slayer XXX. Добър ден от... Не особено слънчевите крайградски части на София. Така. На времето и видеоигрите показаха всички обжективи, а не като сега на парчета. И в IGI ги правиха така. Ама в IGI са различни обжективи, човек. И решаваш в какъв ред да ги направиш. В смисъл, имаш уби 5 танка, отиди уби този и хакни ония компютър, в смисъл, и може да ги направиш какъвто ред си искаш, не е задължително да ги правиш един след друг. Докато тук, човече, аз ти казвам, че видях по-рано как работи, аз не бях видял, че тия обжективи ги има един по един, че ги има изписани всичките всъщност. Изобщо нямах никаква представа. Това клатене е брутално. Горе на радара аз съм бялата точка в средата. Не знам дали можете да ме видите, би трябвало да можете. Все, завязывай. Молодец. Все, завязывай. Эх, вот если б всегда такая бруха была. То если прикинуть... Так. Пейде, а что прибра китарата? От мен ли се оплаши? Тюх. Anyway, търговеца... Сидорович, мисля, че беше, ни даде задачата да намерим столкър, който се казва Нимбъл, който пренася твърде важна информация на флашка, очевидно, и човека иска флашката. В Русия всичко е възможно. Вижте как хладнокръвно държи бинокъла, кай е честно, човек.
Хладнокръвно държи бинокъла, бе мен. Окей. Okay. И Прон ли е тук, значи всичко е точно добре. Ой. Не насочва оръжие срещу NPC-тата, модът се доста и те застрелят. Окей, значи това е момент, в който трябва да погледна реално дали, дали имам бутони за Quick Save и Quick Load. Защото ако нямам, ще тегло. Save Game има. Което е F6 и F7 е Load Game. Добре, я да видим. Quick Save. Хубо. Има такива работи. Здравей! Защо си тук? Здравей! Трябва да се срещна с Нимбъл. Ще ми кажеш къде мога да го намеря. Нимбъл има проблем. Неговата група беше атакувана от някакви бандити малко по-нататък. Единственото, което е могъл да направи, да ми прати SOS съобщение. Изглежда, че другарчетата му са паднали в бой. Моите хора ми казаха, че тези копалета са в стария автопарк отвъд пътя. Не спасявате ли собствените си хора от затвора? Това не го наричам приятелско. Барара, или сте твърде слаби? Бихте цапнал, но какъв е смисъла? Не е толкова просто. Of anyway, ще им помогнем ли? Ще им помогнем. Guys, I'm sending someone your way, so wing it. You may attack if necessary. Over. Alright, we'll send him in. As long as he stays out of the way. Сега вече трябва да се срещнем с неговите хора. Така, трагичното е, че имаме стамина. Стамината, когато е пълна, е празна. Не знам доколко ви говори това нещо, но долу в ляво погледнете, където е човечето. И в момента това лилавото е умората. Като тичам, вижте как се качва. И колкото по-натоварен съм, толкова по-бързо ще се качва, до степен да не мога да тичам. Защото качили се догоре, нещата отидат по дяволите тотално. Еги хората на този. Vibe down, man. Let me fill you in. Уф, ни каза за те. Имаш ли въпроси? Да, колко бандити има там? 7 или 8. Двама до вратата, двама вътре в сградата, отдясно на огъня. И други двама в тази отляво. Там би трябвало да пазят Нимбъл. Обикновено има и някой в двора. Какво ще кажеш да си прочетем молитвите и да вървим? Мога да избера да отида сам. Няма да отида сам. Wolf here sent us some support along with the order to attack. Time to move on and be heroes. Сега. Тегавата работа е да видим аз колко ще се справя с цялата тая свинщина. Сега, бинокъл. Срисовали нас! Шухер! Това не е окей. Интересно, че даже не ми взима името на компютъра, ами името, с което ми е регистриран Windows-а за сейвовете, което е тегало.
Кървя! Дишла ти, урод! Майка ти, урод, бе! Още е, че като се движи и умирам. Това е неприятно. И по някаква причина ми играта ми е супер тъмна. Правилно не беше така. Как по дяволите се лекувам? Аз нямам течка, нямам бинт, нищо нямам. Аз не мога да го видя как да го убия. Ако вземеш много предмети, те ти натежат и не можеш да се движиш. Давай! И аз така казвам. Сука, бляд! Ръжбе! О, аз мога да ги джобя. Кой има този? Тос от моите ли е сега? Малко ми е трудно да преценя, защото всичките са качулки. Сенките са прецакани. Този очевидно не мога да си говорим все още. Псуваш, получаваш ли бъфове? Това не е лоша идея за новите игри. Voice разпознаване на емоциите. Виж, че хората са се фокусирали върху други работи. То хляб дали ще ми помогне? Не ме лекува хляба. Аз не мога и да тичам, защото съм супер турбо мега ранен. Така че ми се струва, че кръвта ми се запълва. Уоу! Верно ли го убих с един удар този, бе? Добре, кое какво е? Това е салам, а това са бинтове. Бинтовете очевидно е не че ме лекуват, ама не знам какво направих. Anyway. I could never thank you enough. Благодаря! Направи ми голяма услуга. Даже не знам как ти благодаря. Сега ти обяснявам за какво за Бога е стелта, проча, ама едва ли има смисъл. Така се прави. Как се прави? А, да ги издебна отзад и да ги клъцна с ножа ли? Това ли е стелта в тази игра? Окей. Okay. Добре, печагата ми даде. В
флашката. Може ми кажеш нещо интересно? Нищо. Имаш ли някаква работа за мене? Find a perfected suit. Така, окей. Добре, взехме си от печагата квещи. Сега. Аз искам да видя дали мога да намеря още нещо интересно тук. Пред джобя. И най-вече дали мога да ги чупя. О, мога да ги чупя. Сега друг е въпрос е дали в тях има неща. Няма. Твърде жалко. Лада или Жигула? Лада или Жигула? Не съм сигурен. Но ми се струва, че е Лада. Ножката е 100 пъти по-смъртоносна от тази на Рамбо. Да, бе. Верно ли ножа е толкова ОП в тази игра? Това как са го допуснали? Кусок бы мяса такой здоровый, чтоб прям свертела. Скворчащий, сочный. Този вече е джобен. О, е. Убо. Дай да бъде. Де отиде първия, дето убих? Не е този. А всъщност този е мой. И е ранен. Искам да му помогна, ма не знам как. Как да му помогна? Мога да го убия. Единствено това знам как се прави. Прилича на москвич. Аха, може. Take the flash drive to the trader. Okay. Тя работи не ми звучат добре. И все пак да видя какво са. Знам съществуването на така наречените аномалии. Които са неща, които не са окей. Okay, и те убиват. Явно това са аномалиите. Окей. Okay. Трябваше проверя. Играеш с някои от труповете, оглозга и му черепа. То възможно ли е това в тази игра? Здравейте на Димитър Колев. Дай му салама. Кай е честно. Вали си му трол такъв. Приемаш първия април за... Так, убери оружие. Да, оружие, спокойно. Държа тук този болт. Здравей. Шефът не искаше да те види. Генка футболиста. Генка футболиста, пичове! Това е Генко футболиста, бе. Разбирате ли? Генко футболиста. Тук има някакъв интересен маркер. Има човече на маркера. Здравей, човече. Have a safe trip. Аха! Той се е телепортирал тук, Нимбала. Как се е телепортирал тук, бе? Баси гата. Окей. Okay. Здравей. Шефа не искаше да те види.
Ой. Чего заскучали, мужики? Има ли човек, че не мога да преценя от тази тъмница? Ой, няма. Сега ако ми кажете аз откъде излязах по-рано. В руски и украинския имената на мъже на Галено завършват на А, не на О. Генка звучи наред. Ай, Генко е мен. Това е Генко е. Аха, ето тук съм дошъл. You got the loot? I got the loot. Йей, получих 1500 рубли! Не съм сигурен това дали е много или малко. Listen, ще го питаме дали има специални мисии за нас. Generally speaking, what you really need is to find Strelok. Да, трябва да намеря Strelok, окей. Anyway, here's the thing about Strelok. There's a stalker that goes by this name. They say he's found a path to the northern reaches of the zone. That is a virgin area, a real goldmine for artifacts. Yeah. Anyway, I can help you find him. However, as you can imagine, it won't be a free ride. You'll have to work it off. But in the long run, we'll both benefit. All right, listen. You mean business, I can see that. And I... Once you have the briefcase, don't bring it here. Take it straight to the barman. He runs the Stalker Bar at 100 Rads. I'll upload the coordinates and all... You'll need to go north through the garbage, then turn west. You'll end up at the Agroprom Research... Чакайте, има специална мисия за мен, която е за някакво куфърче, която е свързана с стрелок, което куфърче трябва да вземе от някъде и да го занесе на някакъв барман. Окей, да кажем, че това е стори мисията. Питам го за други задачи и той ми предлага цели 5 сайд квеста. В смисъл... Добре, напълнихме се с мисии. Възможни. Тези, които сме комплитнали, седат на друг такова. Има опция за фейлната мисия. Окей. Okay. Get to the railroad embankment. Okay, find the military's documents. Няма зум аут, повече. Окей. Има такива, на които... О, има такива, дето ми остават няколко дни. Дето... Аха, ето как се фейлват мисии. Аз взех максимално много смисълта, че мога да ги си ги държа, ама не мога да си ги държа сайт квестовете дълго време. Аха, окей. Fuck this shit. $20 са 1500 рубли. Чай, какво? Официална курс е 41 леа. Рубла лев 20 към 1. Нямам никаква представа какво се случи, гайс. Окей. Не знам откъде да започна, защото не е като да има някакво ниво на трудност или някаква ясна прогресия. Така.
Това изглежда като да е простичко. То уж е търговец и не може си купа нищо от него. Good hunting, Stalker. Good hunting. На майка ти е good hunting. Абе, то да не се стънва, бе. Ох, леле. Добре, май ще си качваме на монитора брайтнеса, усещам. Секундичка. Защото просто го чувствам. Абе, не, бе. Така. Просто чувствам как трябва да си кача брайтнеса. Я си сваля контраста, за да мога да виждам. Добре, сега виждам. Вие виждате ли е въпроса? Си имам някакъв квест, който последвах. Търговец на информация е. Ага, разбрах. Еми... Добре! Горд съм с него. As soon as you hear the detector beeping, grab the bolts and toss them in front of you. Alrighty, talk to you. Значи с болтовете реално мога да такова, мога да... да идентифицирам аномалиите къде са. Колко са... какъв им е обхвата, не съм сигурен какво точно ми казаха, че... значи цялата тая работа, но... Но чувам кучета, които не ми харесва как звучат. Уф, уф. Тук има електричество. Дем, нига. What? Извинете, изпуснах се. Twitch банват за такива работи, когато си чужденец и когато имаш зрители. И какво правим сега? Тук ми е обжектива. Какъв ми е обжектива? Коя е играта? Stalker. Shadow of Chernobyl. Нямам никаква представа какво се случва. Окей, чай сега да видим. Tasks. Meet the Journeyman. Къде да го срещна този Journeyman? This is you. Meet the Journeyman, окей. Тук трябва да срещна някакъв пичага, който го няма. Или го има, но е поумрял. Добре. Това ми е обжектива. Дайрито, какво има? Така. Лок. Намерен от PDA. Така. Де други? There's a very strange anomaly here. It looks like it's moving. I'll try to calculate this moment in time and pass. Okay, so I don't know. Така, така. Аха. Значи, това, което съм забелязал аз, е вярно.
А именно, че това се мести. Просто е дали си има някакъв, някаква лойка на местенето? Да, май си има. И сега ще продължи нататък. Окей. Това, което прави, е мега опасно и супер безразсъдно. Но прекусих половината. Не правете това от дома си. Добре, сега наблюдаваме тази част от аномалията как се движи. Добре, това изчезва. Тук всъщност са две. Окей. Добре. Изключим отвратителното писукане на радара за аномалии. Не съм сигурен какво точно писука и как и защо, но допускам, че е заради аномалиите, че ги засича, че са в близост. Окей. Точно накрая, бе! Демет! Александър КРБГ, здравей! Метай болт и тичай! Така ли работят нещата? Сега се схванах идеята на болтовете точно. Аномалията хваща болта и аз през това време мога да претичам през нея. А, окей. Дидо, ти 8-6 набор ли си? Не, 8-9. На 1 януари. Ое. Минахме го този квест. Така се каже. Completed. Не разбрах какъв беше смисъл от цялото това нещо, но... Окей. Научи нещо за стрелок от лисицата. Тази лисица трябва да е някъде, ето там, на 200 метра. Пиша, че аз ще сейвам, защото не знам скоро ще си имам работа. Къщички. Аз мога ги претърся тия къщички. Им дали има нещо интересно в тях. Окей, окей, нищо. Къде са ми батериите на фенерчето? Мисля, няма се изненадам. Опа! Опа! О, фак! Не! Не! То ужас, бе. Окей. Но време тази игра пърши 5 сета. Възможно. Сърж да стаж. Ми той е празен. Ми той е умрял, ма. Ужас. Поиска бих си... цели два патрона. А!
Защо оживяваш, бе? А, не си оживял, ти си друго. Ти си друга така... Друг такъв ужас. Окей. Не съм сигурен, че искам да продължа да претърсвам къщите, честно казано. Но все пак ще го направя. Те не са толкова страшни, просто са изненадващи, защото до този момент не си виждал някаква така гад. А, пушка! Аха-ха! Освен това май са страхливи, в смисъл, че нямат особено желание да се бият с мене. В смисъл, не са особено нападателни. Интересно ми е, че тук има някаква точка на картата. Явно е този пичага. Въпросът е, че не изчезна точката. Аз ще го застрелям, за да съм сигурен. Да не ме издебне от някъде някога. Так, видим сега. Имаме така пушка. То всъщност това е същата пушка, дет сме взели. Имаме две такива. Има ли разлика? Я я преместя тук и да видя. Цък на тази, цък на тази. И цък. А, те имат кондишън. Имат... Интересно. Окей. Е, сега това означава ли, че аз имам един болт? Не. Имам колкото си искам болтове. Добре, това кучета ли са? Кучки динозаври ли са? Каквото и да е било е... Прити дед. Дай ми медкит. Ма аз имам един! Фак! Фак. Окей. Ще ти го дам. Какво да правя? Казаха ми, че можеш да знаеш нещо за стрелок. Така. Що вика всички имат такъв голям интерес към него. На тия кучета е, че нямат нищо в тях. Спри се малко и си говоря с тебе, бе. Къде извират тези? Може ми кажеш нещо интересно, не може. Баси си лелят. Окей. Okay. Хубо. Какви са тези? Come back for the reward. Bring the twister my what it has been promised. В тая игра няма fast travel, нали? Нали? Нали, guys? Няма fast travel. Сигурен съм, че няма fast travel. Няма да е хардкор, ако, ако имаше fast travel. Е така. Щеше да е твърде, твърде добро. Научи нещо за стрелок от серии. Чакай сега. А, аз мога да зломалтвам, бе. Аз съм тука. Следващия обжектив е тука. Тук има обжектив. Това е стаж на бандити. Има друг квест. Това е супер странна карта, между другото. Потресаващо странно. Окей. Okay. Щом не мога да... Потом това аномалия ли си? The garbage. Какво? What?
Имаше едно предаване по един канал, научно популярен, казва Александър КРБГ, даваха за риби, които живели до самия реактор, деца пускали да изтинат части от избухнали яйц, някакви огромни сомове. Ага. Едно време кой е мислил за Fast Travel? Ми тая игра отгоре-долу в същото време, когато е Elder Scrolls 4. Там има Fast Travel. Колкото знам, сталкери при 5 игрите се картографирали с точно зоната. Вау! Именно трябва да се чете в Google как става. А, what? Кво? Как така, бе? Това са началото и края на зоните. Добре, де. В всеки случай възнамерявам да се върна, да се събера наградите. Каквото и да означава това. Другият ми въпрос е, аз мога ли аджба да си поставям... Не мога. Що да мога? Waypoints. Кво е това? Center Reactor. The map of the zone. Едното ми изумалтва цялата карта. Другото центрира върху мене. Значи трябва да се ориентирам по нещо като компас. Контейнер and train car. Това са сташове. Добре, значи трябва да вървим на юг. Има ли нещо, което ме ориентира на къде е юг? Нямам компас. Или имам компас, ама не знам с кой бутон е. Това е болт. Това е бинокъл. Който не ми показва посоките. Няма вграден компас. Това ми е помпата, това ми е пистолет, това ми е ножа. Добре. Имам някаква... Всъщност стрелката горе на мини-мапа, червено и синьо. Добре, чакай тогава да видим. Аз на къде гледам? В момента гледам на юг. Щом гледам на юг? Червеното е юг. Окей. Червено е юг. Да, и чата ми подсказва. Благодаря на BGR мамът. Аз възнамерявам се за пътя на юг. Под моста. Макар че тук виждам някаква къщичка. А, аз бях тук. Не, фак! Късно се усетих за аномалията и кървя. Добре, спрях да кървя. Тие добри ли са, лоши ли са? Лоши са. Лошо. Щом са лоши, е лошо. Еми сега. Пушката ми има... Rate of fire толкова, каквото и да значи това. Тото е, че пичовете не са особено... Добре, сейвам и ще отида да ги видя. Дали ще ме набият. Здравей. Искаш ли да си говорим? Не искаш да си говорим. Ще ме пуснете ли да мина? Или ще ме стреляте? Пуснаха ме. Хе-хе-хе-хе-хе-хе! Де да беше толкова просто? Мога да им взема водката обаче. Ох! Стелта проучени, Лан! Да, бе! Просто се чуда какви са тези. Чудих се до сега. Какви са тези. What are you standing there for, stalker? If you want to go through, come up and we'll have a chat. If not, I suggest you take off before we get angry. Off limits, but I need to go there. Tough luck. Unless you really need to go, then the price is 500. Щом the price is 500, here you are. Now listen up. We'll pretend for a moment it's nothing but mosquitoes and butterflies around here. What happens beyond this point is your own damn business. Can you tell me something interesting? Well, I'm not really up to date with the latest news. See you then. Пуснаха ме като истински служители на реда и закона приемат подкупи. Мога ли да ги джобя без да ме убият? What are you standing there for, stalker? If you want to go through, come up and we'll have a chat. If not, аз ще ви взема водката. Take off before we get angry.
се направим вика, че всичко е пеперутки и пчелички. 14 леда за да минеш. Расистски стереотипен акцент, дидо. Извинявай, децет. Не исках да те обидя. Не беше нарочно. Това никога не съм го знал, че можеш да минеш от тук като quick loadнеш ли? И аз не го знаех, защото за първи път го играя. Там има нещо, което писука, което не мога да оцеля с болчи от тук. Фак. Няма как да го взема. Не и от тук, във всеки случай. И от това е акцент на сицилянец от мафия по-скоро. Абе, някакъв акцент е от човек. Просто не ми се превеждаше на български. Добре, какво правим сега? Значи тук е маркирано като стаж. Което означава, че теоретичничко трябва да мога да го ползвам. Да го взема. Ма това е теоретичничко. Практически не мога. Защото да ми е гадно. Докато не се премести аномалията, аз не съм сигурен дали се местят всъщност дори. Интересно е какво има на втория етаж, да не би за там да се отнася това за сташа. Защото сега виждам, че има втория етаж. Всъщност аз от тук мога ли да падна там? Би трябвало да мога. Просто е после как ще се измъкна. По-скоро. Я да видим. Да сейвам, пък да се пробваме. И нищо. Дидо, това не е Half-Life. Добре. Тези как се взимаха, забрал съм. Стереотипен, но верен. Абе, да бе. Верен. Не бе. Демнит. Дингет. Дидо получи ли отговор на писмото, което беше написал към нова телевизия? Не. Очакването да получиш отговор на такова нещо е също толкова абсурдно, колкото повода за написването на нещо. Значи на тия лели им е куче. Само това ще ви кажа. Деца го правили това. Не е честно. Като казах куче, тук се чуват кучета, което не е добър знак. Затова вадим големия лош пищак. Цак-цак! Нема нищо. Защо очаквам да има нещо в тия кашони, не знам. Search body. А! А! Another med kit. Съжалявам, просто не мога да се сдържа. В смисъл, супер, супер забавен ми е този акцент, защото това е фейк руски акцент, който не е съвсем фейк. Основава се до някаква степен на реалността. Има един канал Life of Boris, в който пичагата супер добре го ползва този акцент. Той обяснява много за, нали, балканската и славянската култура като цяло. Имаше ревю на Москвич, е така, и сцепил съм с хила с това. И то на него всяко видео му почва с едно из Борис. Е такова и някаква дива рейв, техно, музика, странна, руска, something, както и да е. Но той така си преувеличава акцента, нали, нарочно, и звучи по този начин и да знам, има кефи. Ревютата на Борис за майонезата, да. How to Slav Your Car, да. Same guy, същия пичага. И
Италианците са забавни, ами да, аз не мога да говоря като тях. То най-малкото трябва много да ръкомахаш там. Което отново е стереотип, разбира се, но, но такъв, който самите те поддържат. Даже съм гледал гайд от италианци как да говорим Italian English, нали, колко е важно да размахваш ръце. Чай сега, аз да си отворя картата. Което спира ли времето е въпрос. Ех. Добре, на север. На север е към синята стрелка. Значи тук има един стаж и малко по-нататък има друг, който е в някакъв трейнкар, което трябва да значи вагон. Предполагам. Е там, да. Значи ето вагони, значи сме там. Ех! Искаш да кажеш, че ми трябва достъп до моста. Какъвто нямам. Не мога да мина през бодливата тел. А не Far Cry, че да прескоча бодлива тел. Цакан съм с топла бира, мили хора. Цакан съм. Жестоко. Ако не намеря някакъв начин да се покатеря, няма да се покатеря, което означава, че няма да взема каквото и да има там в онзи вагон. Така, вкарвам ли си демидж между другото? Не. Положителното е, че не си вкарвам демидж по този начин. Отрицателното е, че има 1000 км бодлива тел тук, която по никакъв начин не мога да преодолея. Това е kind of тъжно. Добре, може би начинът е да се стигне по другата страна на моста, някъде да има дупка в бодлията тел, но не ми се експериментира. Как да затвориш устата на италианец, като му вършиш ръцете? Окей. Искам да питам, за да играеш Assassin's Creed Origins, трябва ли да играеш предната част, за да си в крак с историята? Не. Origins е така нареченият soft reboot. Иначе казано, reboot, ама не съвсем. Не, то това е шума, който издавам. Аз чак сега осъзнам, че това не било стамината, а шума, който издавам. Окей, а къде ми е в стамината? Нямам никаква представа къде ми е стамината, господа и дами. Пардон, щяхме да влезем в аномалия. Тук още една, която... Абе, това не мога ли да го застреляме така? Мога да го застрелям и то танцува. Не знам какво да го правя това. Ама не ми дава мира, значи как може да има нещо, децата ми отбелязали даже, че трябва да се вземе и така, пише стаж и така нататък, и аз да не мога да го взема. Това е ужасно, мили хора. Това е мръсна шега. Не е честно. Дио, мислиш ли, че новият апдейт на No Man's Sky ще върне играта към живот? Всеки апдейт на No Man's Sky връща играта към живот за малко и после спира да я връща към живот. Обикновено така става. Хората излиза нов апдейт, играят, писва им пак, докато не излезе следващия апдейт. Обикновено е така. Може би това синьо-зеленото до звука ти е стаминът. Аз не виждам синьо-зелено до звука. Всъщност да, това дето ми е под човечето. Да бе, вярно бе, окей. Значи това ми е в крайна сметка стаминът. Колко съм уморен. Благодаря на Nix Dead. Да застреляш електрически заряд, ако си Тесла сигурно ще можеш. Добре, тук вадим болта, защото да не ме застрелят. I'm a friendly stalker. Guys, don't kill me. No. Don't kill me, no. Бодлива тел. Абе, това да не е новата мрежа на Теленор.
Та врата много ме кефи. Well, hello there. Ето виждате ли, той самия ползва такъв акцент. I'm here for the job. What job do you want to talk about? Ами аз не помня. Една от всичките. Цак. What about the job? It's alright. Окей. Аз даже не знам за кой джоб трябва да си взема наградата. Очевидно не е така, окей. This is you. Не думай. Пише си събера това. Си взема наградата. Completed. Я да видим. Get information for the scout. On focus. Get to the... Tatara. Е това. За това става въпрос. Good hunting, Stalker. Не знам какъв реворд иска да взема и как да го взема, ама супер странно. Избрах същата работа два пъти. Да, ама после избрах останалите. I am I, this is you, I'm here, you are you. Ага. Не, вижте колко е яко, значи парам картата и come back for the reward. Какъв реворд? За коя работа? В смисъл, това са ми готовите, тук са ми фелнитите и тия, които съм взел от него, това съм го минал. Окей. Това съм го взел от него и това. Имам още един такъв маркиран, който е By Nimble, его. I'm here for the job. Which excitement, така. What about it? Имам единствено опцията да я откажа. В смисъл, защо ми давате да взема награда за мисия, която очевидно не съм минал? Или ако съм е минал, защо не сте ми казали, че съм е минал? По някакъв начин. И да знам, да не търча до тука като тъпак. Anyway. Добре. Пе. Избирам активни. Просто че не съм сигурен коя мисия ми показва в даден момент. Много, много объркан интерфейс. Това с модове може ли да се оправи? Защото някой ми беше написал, Жорката Панайотов мисля, че тази игра просто без модове няма смисъл. И аз сега се чуда дали модовете биха оправили тия неща. Бати моралната дилема, защо ми давате награда за мисия, която не знам дали съм минал? Не, те не ми я дават. Въпросът е, че ми казват да отида да си я взема. За мисия, която не съм минал и нямам и опцията да таковам, да си поискам наградата. Иначе ми маркира NPC-тата, ама някакво ВТФ, човек. Значи,
Взехме бум-бум. Голямо бум-бум. Е, тук има маркирани двама. Има две жълти точки също, които... Помогите, люди! Аз тия аптечки ги раздавам за... за благотворителност. Поне нещо да си говорим, нещо ми благодариш. Да кажеш, е, благодаря ти, че ме спаси, приятелю, ето ти чаша водка. Не, няма да ми благодариш. Яш хедшоп тогава. Това си простак. Фан. Въпрос повишена сложност. Това гаска или ласка беше? Аде? Здравей. Вадя бот си говоря с те. We went hunting and hunt we did. I bet Wolf will be pleased. Can you tell me something interesting? Nothing. Чай сега, какво ще правиш? Къде отиваш? Урод. Аре, умри бе! Абе, умри бе! Бъсна свиня. Се ползват бинтовете. Искам да ползвам бинтове. Музех пушката. Музех. Добре, бандити. А, последна кралога да послушам музика поне. Добър вечер на Lucky 88. Ей! Мастер! Няма ли да пееш? Свири някакво интро на песен и спря. Нека же едно с черно Фереджей. Оле. Тя устата му се отваря. Хващам бас, че звука всъщност е закачен за актьора, за NPC-то и затова му се отваря устата. Пистолет са заглушител. Интересно. Добре де. Очевидно няма да получим нищо. Само си губя. А, боже господи, аз не съм отишъл там, където трябва. Добре, синята стрелка е 7. Което означава, че още нататък по пътя. Това, което ме вълнува мен. Куфърчето. Куфърчето. Един куче се оказа по-тегъв от половината мутанти, които съм срещал до тук, бати. Затова ще бягам. Аз се занимавам с глупости. Тук има нещо друго. Което е дори по-лошо от куче. Е, имам ли бинто? Имам. Добре.
Bring the customer what was promised. Кой квест беше, чакай? А това е The Perfect Suit, окей. Хубаво. Значи трябва да дабл кликна, за да ми покаже този квест. Къде е? Окей. Ние нищо не виждаме. Ми кажете, че нищо не виждате, ви мили хора, бе. Сега ще ви го направя да виждате. Час и половина по-късно ми казахте, че ви е тъмна играта. Те вече би трябвало да виждате горе-долу колкото виждам и аз. Защото и аз виждам много малко. Не е най-контрастното нещо на света. HDR е измислен след това. Ли, това не е било. Дидо, върни се. Къде се върна? Защо се връщам? Какво съм направил? Хамбара беше квеста. Тук е това, виж, ето, такова. Това. Ми трещи. Аз имам въпрос, има ли търговци в тази игра? В смисъл, аз взимам супер много неща, ама не знам дали мога да ги продам. Мога ли да ги продам? Като цяло. Мога ли да търгувам с някого? Защо? Мисъл, как? Къде? Там долу ми се струва, че има някакви хора. Сега ще отида да проверя. Ако се окаже, че там има търговец, ще се изкефя. Хай, гай! I'm here for the job. А, ето! Е така стават нещата. I need a job. Do you have something for me? For the moment, there's nothing. Добре, щом there's nothing. Чудесно. Аз даже не знам какво ми дави между. Но. Вафла са зъв. Така. Има нещо. Нещо е хляб. И бира. И... Не, това е energy drink. Не било бира. Аха. Окей. Okay. Ще му кажа. Миху! А тук трябва да е някаква форма на стаж. Какой такой? Човек сказал тебя, върни се в хамбара. Епа! А не готов хамбар, мен ме интересува къде мога да си разтоваря нещата. Energy drink равна патронче водка. Сигурно. Ма как да търгувам с това? Искам да търгувам. Искам да си продам нещата. Искам да се отърва от 1000 пистолета, които събрах. Примерно. Тос, нали е трейдър? Ма на информация. Добре. I'm here for the job. What job? Тос джоб. Не е тос джоб. Хубо. Да те джобят. Good hunting, Stoker. Джобовладелците. Ли. Онзи в бункера бил търговец на информация, съдаки, моля ти се. Мисъл, питах, нали е търговец, не бил търговец, бил търговец на информация. Някакви аномалии имаше около този търговец. Той самия е аномалия. Така.
О боже господи! Сега трябва да си спомна къде се бих с тези странните работи и да се върна там и да убия достатъчно, че да получа опашка от такова. Нета пише, че Сидорович търговец. Абе, сигурно. А бутона трейд най-отдолу. Има такъв бутон. Аз не съм го видял. Колко съм охлеле. Защото видите ли, аз го играя на Borderless Fullscreen. За да може, всъщност, даже не на Windows го играя, в прозорец го играя. На Full HD, за да може да го закача към OBS, защото иначе OBS не го разпознава. И съответно, бутона Trade на мен ми се пада под тулбара на Windows, мили хора, заради което аз не съм го видял до този момент. О, фак! Окей, това не го очаквах. Добре, кое е в по-лош кондишън? Е това. Тъй. Благодаря на... Ой, на кого? На Джерега. Благодаря, човече. Спасяваш ме от собствената ми глупост. В смисъл... Благодаря ти за което. Какво от всичките пистолети в най-добро състояние? Най-левия. Добре. Leather jacket. Храна, stone flower. Косак с водка. Аха, намалява ефекта на радиацията. Тоест ако ме бие радиация, трябва да пия водка. Окей, значи си я пазя. Това звучи секси. Окей. И какво е това? Артефакт. Понеже не бил труден за намиране. Bulletproofing. Този ще го продам. Окей. Bandages. Help stop bleeding, of course. Какво са това? Добре. Anti-radiation drugs. Значи, евтиния вариант е водката, скъпия вариант е антирадиационни лекарства. Добре. Окей, кефите ме. Аз ще ти ги взема тия работи, пичага. Смисъл, защото kind of предпочитам да си ги имам. А така. Energy drink and shit не ми трябва. Trade. Not bad. Some pretty good stuff you've got. Имаме едно добро количество рубли. Рубли! Добре. That's the way to go. Благодаря на Джерега, който ме спаси от собствената ми глупост. Извинявайте за това, че съм толкова глупав. По отношение на някакви стари игри. Това не е характерно за мене. Сега, ако можеш иди поне за половин час да пусне Far Cry 5. Ами, ще видите всъщност как убивам Fate, или аз се убих по-точно. Ще видите какво става след това, което означава, че ще ви спомня супер много. И това не е окей с мене. Но сега, мен ме вълнува, мили хора, къде отиде онази фермичка с трактора пред нея. На юг ли отидох? Сигурно отидох на юг. Май първо отидох на юг. Затова и той път ще отида на юг и ще видя дали е там. Антирадиационните лекарства супер предпочитани в Русия, никой не ползва водка. Чакайте бе, пичове.
Баси, успокойте се. Какво ви направих? Баси му. Окей. Хубаво, ти идваш тук, ти идваш. Окей. Имам 47 патрона за това. Окей, това стреля като истински автомат Калашников, т.е. навсякъде, но не и в целта. Ах, леле. Сега кажете, че не съм сейвал преди, след, whatever. Окей, сейвал съм. Браво на мен. Добре, явно не съм тръгнал на юг, а на север, противно на очакванията си, на собствените си очаквания. А, не съм съгласен, Калашников си стреля много хубаво, ма то това не е Калашников 47. Стандартният. Това е 74, човек. А, този сме го претърсвали вече. Аз си го спомням. Бегло, но си го спомням. Тази аномалия бегло, но си я спомням. Така. Това всъщност беше след като мина... Да, окей, сетих се къде сме. Въпросът е, че нямам никаква представа преди... преди това как сме се добутали до... до другата страна. Дай ще мина. Заповядай. Гадове. Корумпирани гадове. Ема сам съм си виновен, че съм тъп сега. Не са ми виновни хората. Добре. Ето тук някъде бяха тези гадинки, които убивах. Които не знам дали ги е запазило труповете им. Или ги е респонало, или ги е зачезнало като цяло. Подозирам, че последното се е случило. Но аз трябва да занеса опашка от такова псевдокуче на Сидорович, което при условие, че не виждам псевдокучета, няма как да стане. Ама, какво такова сега? Тъжна история. Този сейф ще продължи да е празен, за съжаление. И тук вече ги няма псевдокучетата. Вот тако. Тюх. Добре, бе! Това знаете ли как се нарича? Това се нарича Walkthrough Breaker или Showstopper. Значи имаш някакво NPC, което трябва да убиеш, за да ти даде някакъв предмет, който ти трябва за квест. Обаче не ти го дава, маркира ти го като че си го взел един вид, защото ето е тук тази част даже не ми е маркирал всъщност, но не ми показва къде са. Е супер странно, в смисъл, а имам 3 дни да го направя това, как да стане?
Аз нямам в инвентара си такова нещо. Уви. Нямам. Нямам такова нещо. И като нямам такова нещо, защото не ми го е дало, няма как да му го занеса на тоя, при което тоя квест автоматично просто ще фейлне. И това е тъпо. Тя грозните негили джоби не беха ли празни? Да, именно. Нямаш 3 дни, имаш 20 минути. Е, да, да. А? На всеки случай е тъпо. Тъй. Намирам го за тъпо. Защото сега ще фейл на квеста заради това, че се е объгал. Заради това, че е бъгав. Какво има тука? Научи нещо за стрелок от някой си. От Гошко, да кажем. Да кажем, че от Гошко. Здравей отново на Слави 398. Леле, как реших, че играта ще крашне. Как се оплаших. Вие не сте псевдо кучета, не ме закачайте, че ще ви се ядосам. Не искате да ви се ядосам. Не съм в настроение. Прецакаха ми преди малко един квест. И не съм в настроение за нови глупости. Така, тук има някакъв стаж. Окей. Okay. Минаш през някакво пълно с радиация място, взимаш нещо, пиеш водка, такъв да се излекуваш и следващия момент ти пръскат черепа на някакви рандъм гайс. Защо? Какво ви правех? Наистина, какво ви взех? Какво имаме да делим с вас? Не разбирам. Що не убиеш псевдо куче? Защото нема. Защото ги избих по-рано и те не ми дадоха опашка. Много тъжно. Аз мога да се продам мякето ли, бе? Аха. Е, какво става? То става по... О, не, не, не. Служи си якето, че си смешен. Добре. Какво прави това? Radiation плюс 5. Това качва радиацията. Това сега... Significantly reduces the effects of radiation. Ох, на... Ох, на батко. Чакайте сега, ще ви кажа вас на вас. Както съм пиян, съм перфектен стрелец, пичове. Гледи сега. Батка... Не сме във Fortnite. Хренето в храсти не е умно. Не знам как да ти го обясня. Къде му отиде оръжието на този? Изчезна. А, ето. Добре. Значи, логиката каква била? Първо един медкит. Второ, водка. Значи, пиеш водка и си достатъчно смел, за да изтичаш през полето с радиация, да вземеш каквото имаш да взимаш, защото няма бутон за тейкол и да избягаш. Така, и сега трябва да ни мине. Малко по малко да ни мине. Просто е, че не съм сигурен как да ни мине. Освен да ям. Да се хилна. Да се бинтовам. Аз не кървя, няма лойка да се бинтовам. Трябваше да взема
антирадиационните лекарства да ева. Може ли просто пиеш една водка на синя аптечка? Какво прави синята аптечка? А водката свърши. Нямам водка. Имам energy drink. Ето, ма не помага. Вече си на зелена радиация. Каквото и да означава това. Явно като се бинтуваш, се оправяш. Не мисля, не. Се бинтуваш, спираш да кървиш. Аз ще се направя на муми още малко, е така. Намаля радиацията, но най-ефективна е жълтата. Жълтата аптечка ли? Аз май нямам жълти аптечки. Водка никога в комбинация с синьото да довежда до инфаркт. Ти под синьо визираш друго синьо, нали? Усещам те аз. Те няма опция да не се бием, нали? А? Чакай, това откъде го извадих, бе? Защо чак сега научавам, че съм имал гранати? The hell. Биологично чиста и полезна радиация. Трей. А, суки, суки, пацане! Нещо за майка ми, май каза. Ози. Нещо си направи устата за мама да каже. Не позволявам такива работи. Не може. Къде си, гнидо? Къде си се скрил? Ела. Иди. Иди сюда, урод. Ех! Как ме на такова туй? Че не знам псовни на руски. Добре, де. Единия май покяса. И тоя път в него има повече неща. За разнообразие. Добре, сейваме. Явно лута е рандъм. Хе-хе-хе! Добре, бе! Как не знаеш псовни на руски? Ае... Те... Не са за стрим, тес. Ела тука! Ело! Твою... Майо, какво? Майо, какво? Кажи, бе! Кажи, бе! Кво ще кажеш, бе? Изрод, бе! Кво моята, бе? Не казах за майките! Не може! Нали се разбрахме? Шел на хуй пак. Няма се научат. Не. Искаш ли да отидеш на следващото ниво? Не. Не. Не искам. Искам да видя какво има в това шкафче. Няма нищо. Опа! Радиация майка. Радиация му е майката. Твоювик. Какъв смисъл от това да чупа кашони, като в тях няма нищо? Това е скучно. Добре. Тук има бронетранспортьор.
който не може да се ползва. Това е скучно. Така, тук има мъртъв човек, който вече преджобихме, но той седи. По някаква причина, което не е скучно. Което е яко. Всъщност, че седи. Така, тук има камион, който камион отзад има товарна част, в която има кашон. Разбиваме кашона и в кашона няма нищо, което е скучно. Така, разбирате ли сега колко много ме фрустрира тази игра? И защо? Ако не разбирате, добре. Очевидно трябва да минем на следващото ниво. Децевик. Още един кашон, в който няма нищо. Просто защото в кашоните няма нищо. Това е ужасно. Добре, айде, ще мина на следващото ниво. Има стаж на кулата. Каква кула, бе? Дървени кашони, звучи яко. Дио кашоните от кога се правят от дърво, бе? Така се вика, бе. Не се заяждай. Сейваме, защото не знаем на какво ще попаднем там. Тези не са червени. Кво ви направих сега? Аз седях и гледах. Учих се на занаят. Занаят не се учи, всъщност се краде. Опитвах се да ви открадна занаята. Опитвах се да и аз да стана бандит, да се научи как се прави. Е, сега ще ви пръсна кофите, щом не желаете да ви открадна занаят. О, чудесно! Засечи ми оръжието. Той то сумря. Еми, какво тако? Сега... Не мога да паза целия свят, мили хора. Антирадиационни лекарства! Безплатни! Без да струва 6 рубли. Много добре. Баси му е. О, грубянска тая игра. Защо толкова грубянско? Защо с лошо? Свършиха ти куршумите, бедидо, не ти засече оръжието. А, еми, какво тако за? FMJ Round, Форда на майка му, и на леля му, и на Ford Pistols. Форда той, и онуи, и квото, а? Viper 5. Тъй. Е, затова имаме куршуми. Гледай какво става. За калайката може да нямаме, ама затова имаме. Което се казва Viper, между другото, което не знам какво значи. Още една чудесна количка, класическа. Hi guys, и вие ли ще ме нападате? Няма да ме нападате. С вас ще си говорим. Hey stalker, you're just in time. We could really use your help. Those bandit bastards are trying to take control of the garbage. Защо искат да преземат буклука, бе? We had a shootout here half an hour ago and managed to take down three of the dogs. The other retreated. А, стига глупости. Ще ви помогна. Какво ва правя? Можете ли ми кажете, не е интересно. Nothing trying to make it, that's all. Сега вече го обърнах на индиец. Така. Цък. Аз обаче съм на квест, мили хора. Кой идва? Good job, guys. Take your positions. Чакай да видя какво ми се случва сега. This is you. Не съм това аз. Destroy the bandit raid. This is you. Не съм аз. Абе, guys. Окей, хубаво.
Ще тейпаме бандити, очевидно. Everybody take your stand. Let them come close. They will be easier targets. Поехали! Как фейлд? Как фейлд? Здравей на Роко Брутал. Значи ако ги оставя се доближат. И не ви ги избия половината, ще ви избият вас. И таска ще ми е фейлд, ако ви слушам. Деци, вика, ако ме слушаш, или ще влезеш в затвора, или ще станеш президент. Яш лово. Хубавото е, че сега имам да джоба. Кой ме стреля, бе? Откъде ме стрелят? По мен ме стрелят. Сука! Иди сюда! Да ти намачкам муцънката. A new stalker. Come over here. Добре. Очень хороше. Единят даже не е могъл да си извади оръжието. Добре. Задобрявам. Или поне ми се ще да си мисля, че задобрявам. Убиха ти NPC-то от Task Failed, да. Защо от настройките не си байнеш бутони за бинтовете и аптечките ми? То по принцип има байнати някакви. Аз ги гледах. Quick Bandage, ето тези. Но не работят. Тази игра е толкова неработеща в оригиналния си вариант, без модове, че не е честно. Не. И до тях съм допуснал, забележете, само 4 бандита. 4. Всичко останало съм го избил аз. Явно съм се претоварил, между другото, защото не мога да ода. Не мога да тичам по-скоро. Трябва да разтоваря. А не съм клошар. Сталкер. Не. Имат хубави работи, аз ги взимам. И така, и то така работи. А чу? Так он того, на днях. Здравствуй. Thanks, man, you really helped us out there. Will you accept some cash? A small token of our gratitude. Sure. Thank you. Tell me about yourself. Туруру. Туруру. What's this place? Go on. Тирири. Добре. Трейдвам. А, не купуваш. Как не купуваш оръжие, бе? Това е грозно, бе, мен. А, ужасно, как можеш да ми го причиниш, бе? Оружие обрал. Да, обрал. Спокойно, не бой се. Убирам веднага. Ти оръжие не щеш, имаш си. Ти... Можеш ли ми кажеш нещо интересно? Не можеш и ти не приемаш оръжие. О, смотани, бе. Изпуснахме момента с вица, за съжаление. Окей. Пичагата, който ни трябва, всъщност е насам. А, всъщност не, че не мога да тичам, просто много по-бързо се уморявам. Като цяло играта е малко недоклатена, казват в YouTube, GMR. Въпреки, че има интересни детайли, че чул, че историята е яка. Чай, е, какво стана, бе? О, не. Не, fuck this shit, I'm out. С
С нож са тичало по-бързо, казват. Той вика за няколко секунди. То така се прави. То е лесно да се каже. Те ще ме оттрепят някакво. Радиация, чакай, what the fuck? Какво се случва, бе? Motherfucker. Не тичайте с нож. Що е съдаки, бе? Добре, ще тичам с болт. Трябва да е същото. Освен това, ако попадна в аномалия, ще мога да се чупя бързо. Вот так и загнешься. Не за хвост собачий. Ей, дай си говорим, бе. Дошъл съм при тебе. Да си говорим. Не искаш да си говорим. А защото имате гадове, вие се биете в момента. Аз ви пречам. Убиха ли го, бе? Естествено, че той ще стане. А! Нямам никаква представа за какво се бити и говориш, човек. Мисъл, не ги следа тия работи. Мен не ме интересуват такива работи. И ако съм длъжен да се съобразявам всичко, което хората може да гледат или да правят, просто трябва да седна в туалетната с телефона и да си цъкам там неща и да плача. Какво събитие има в крайна сметка? Аниме експото. А, окей. А, знаеш какво? Моя стрим има записи. Добре, значи, fuck those guys. И аз се радвам да те видя, Шандо. Получил? Ты покойник! Ама, пичове, пречите ми, бе. Great job, boys. We wiped them out. Everybody have some rest. And you, stalker. Thanks for the help. Thanks God, pretty hairy. What are you doing here anyway? Трябва информация за стрелок. Е, далха ми 2500 парички, което колко са 60 ля. Thanks for the information and everything. Can you tell me something interesting? See you. Дай. Джобим малко бандити. Добре, бе.
Знаеш, че имаш твърде много пистолети, когато почнат да ти се повтарят дори статистиките им. Това не е окей. Всъщност толкова ми стигат. Добре. Та същата помпа като моята ли е? Може би е малко по-добра. Отдобравям преди, че може би е по... запазена. Хей, много вайпари имам аз. Ти си отиваш. Сме на 41. Вероятно може да се качва по някакъв начин тази статистика, да е? Мисля си. Бе, как си излизал тук сега? Сега кажете, че както си влиза. А, не. Добре, има път. Просто се съобразя малко с хората, които те обичат. Е, пастарая съм, а то... някак дългодиш на всички. Сори. Бреде. Аз времето ми така или иначе май посвърши. Мисъл, че... минаха 2 часа. Даже малко отгоре. Аз разбрах какво е Stalker. Всъщност не е лошо. Почва става малко тегаво като че ли. В този момент вече. Играта е много неясна. Но не господ знае колко добре е направена от към User Experience. Но ми харесва. Всъщност ми харесва, има някакви страхотни идеи, които ще погледна модовете и честно казано, ако има някакви модове, дето да я правят по приятна и са по-разбираема, по-малко такава антииграч, антииграчова, може и да седна да я изиграя, но изглежда фън, със сигурност изглежда фън, не е толкова трудно, колкото си мислех, че ще е. Може би можех да играя на следващата трудност. Има един мит, който гласи, ако полеш калашника с водка е по-точен. Добре, бе. Дали ще стримам следващия уикенд, ами... не знам, не съм решил. Швим. Зависи как се развият плановете, защото знаете, че е велик ден. Швим. Но вероятно ще си има 2 стрима другата седмица, просто не знам кога ще са точно. Вероятно ще са четвъртък и четвъртък ще е със сигурност единия ден, но другия не знам кога ще. Ще видим, ще го решим, ще го измисля. Поне се още ми предстои да си направя точните планове за този уикенд, който предстои. И като го реша, като го науча, ще ви го кажа, не знаете. Надявам се, че ви е било интересно. Поне малко или поне забавно. Извинявам се на тези, които са пропуснали. Не, задето съм такъв анален човек, който стримва по време на страхотни събития. И с вас ще се видим отново в четвъртък, както се установи, когато ще играем каквото ми изберете във вторник. Ще пусна гласуване отново във вторник, като в него ще присъства отпаднали Assassin's Creed Rogue Remastered. От миналото гласуване и 2 други игри, които са се изкачили в ранговете. Подозирам, че едно от Shadow Force 3. Между другото. Във всеки случай в Twitch има един линк, който води към bit.ly/tgspropose, където можете ми предлагате игри за стрим, които ги подлагаме на гласуване. Пак там в Twitch можете да видите всичките... има линк в описанието към всичките игри, които са предложени и техните и броя гласове, които са събрали. Моля ви, избягвайте да гласувате за игри, които вече сме играли. Това е нещо друго, което искам да ви помоля. Ето това е, което исках да ви помоля в началото, да ви кажа. Защото видях, че
абсурдно голямо количество гласове има за Assassin's Creed Origins. Смисъл, ние го играхме на датата, в която излезе. А ако ще го пускам пак, ще е в YouTube само и ще е walkthrough, пълен Let's Play. Няма да го стримвам пак. Това е идеята на това събиране на игри за стримване, че играя всеки път различно нещо и гледам да не повтарям с идеята да играем максимално разнообразни игри, така че хем аз да се запозная с някои от вашите фаворити, както се случи днес, защото аз не бях играл Stalker, не съм имал времето и машината някога и просто не съм се сещал да седна и да го разцъкам сериозно, а пък стрима за мен е начин да седнем да си поговорим с вас, да си полафим и същевременно да играя нещо, което евентуално ще ни е приятно на повечето. В смисъл такъв, че аз много често се кефя, когато ви показвам игри, които на мен ми харесват. И обратното също е вярно. Имали сме случаи с Resident Evil и с други заглавия. И с Metro. Аз много се изкефих на Metro. Stalker сега. Дето обменяме опит. И това е готино. Идваш баш на края, да. Никога персона стрим. Ами, недостатъчно хора гласуваха за него, но аз като цяло мисля така или иначе да ти звънна тази седмица, да се видим и да пием по една лимонада, деца вика, и да ми дадеш персоната да ти я взема, ако нямаш против. Да взема най-накрая да го запиша това нещо. Но да, окей. Okay. Има модове, доста очовечават, ако искаш ти ги пратя, каза си ти Георги. Моля те, бъди така добър. Защото наистина има големи безумия. Смисъл, аз се сещам за поне 5 неща, които могат да се оправят и тая игра да стане чудесна. Добре, окей. Okay. Всичко най. До следващата седмица. Благодаря ви, че ми бяхте на гости. Благодаря ви, че бяхте толкова страхотни, колкото винаги сте. И до скоро.